парник вече с капково напояване. Това е система, която още Нютон я е измислил на времето. Не е сега измислено. Бидон, малко подкачен на високо и с едно кранче по маркуча тече вода. Да видим какво става вътре. Изградена е маркуча. На местата, където ще има корени, капат капки. Предстои да се засади. Как капе? На няколко секунди по капка. Пробито с кърфица. И докато има вода в бидона, си капе. Благодаря за вниманието.